Цял живот завиждам на бъдещето си аз. Като бях на 16 години, нямах търпение да навърша пълнолетие. Мислех си, че тогава най-накрая ще съм свободна и няма да има никой, който да ми казва какво да правя или къде да ходя. Станах на 18 и видях, че не е баш така. Вече си мислех, като завърша това тъпо даскало, ще имам свободата наистина да правя това, което си искам. Ще си взема gap year и ще се отдам на хобитата си. Ще чета повече книги, ще рисувам, ще ходя на планина. Не стана точно така. Май ще е добре да запиша нещо. Разтърсих се и открих PR-а. Видях, че това звучи доста като специално за мен. Направих си топ теста и влязох. Истината е, че винаги ще се вълнувам за бъдещето ми, но съм благодарна за това, което имам в момента. А това какво ме очаква, ще видим. Знам поне, че съм в правилната посока.